Минаваме към втори кръг, където ще напомня на първо място госпожа Райна Зарян, на второ място господин Силви Кирилов. Подлагам на първо първи поред поставен за гласуване кандидатурата на госпожа Райна Зарян. Моля, процедура по гласуване. Не бързайте, спокойно. Гласувахте? Моля, прекратете гласуването и обявете резултатите. Гласували 238 народни представители, за 69 народни представители, против 159 народни представители, въздържали се 10 народни представители. Предложението не е прието. На второ място поставям на гласуване кандидатурата на господин Силви Кирилов за председател на 51-то Народно събрание. Моля процедура по гласуване. Моля, прекратете гласуването и обявете резултатите. Гласували 238 народни представители, за 118 народни представители, против 103 народни представители. Предложението не е прието. Уважаеми колеги, да. Заповядайте, господин Иванов. Господин председател, форумът от 234 човека. Приехме правила, в които се казва половината от присъстващите, които са регистрирани 234. Така че въпреки драмата на ДПС и на ГЕРБ, 118 гласа са повече от половината на 234. Благодаря. Сега. Да,
Благодаря ви. След консултации текстът е правилен. Това, което прочетах, господин Балабанов, за процедура ли? Глагола е, че няма избор. Господин Балабанов. Да го подложим, господин председател, на прегласуване този избор на балотаж. Лорер и Божанков, гледам, че си говорите двама. Цяла България вас двамата ви чака в тази ситуация. Не знам кой избира Божанков или господин Лорер. Стигнали сме до тази ситуация, така или иначе. Така че ви моля да прегласуваме и да постъпите с разум. Благодаря. Благодаря ви. Моля прегласуване. Моля процедура по прегласуване. Гласуваме за господин Силви Кирилов за председател на 51-то Народно събрание. Прегласуване. Процедурата беше за господин Силви Кирилов. Моля, прекратете гласуването и обявете резултатите. Гласували 238 народни представители, за 117 народни представители, против 104 народни представители, въздържали се 17 народни представители. Предложението не е прието. Уважаеми дами и господа народни представители, днес на консултациите, които проведохме с парламентарно представените партии и коалиции, поех ангажимента да се събереме след да обявя почивка, да се събереме за 15 минути. Обявявам 15 минути почивка и моля всички представители на парламентарно представените партии и коалиции в залата. Почивка 15 минути.